Учениците от езиковата гимназия Ромен Ролан ще посрещнат началото на учебната година в сградата си, където течеше усилен ремонт. Остават довършителни работи на последния етаж, които ще продължат, но без да възпрепятстват учебния процес, заяви за телевизия СКАТ заместник-кметът по образованието в община Стара Загора Иванка Сотирова. Сградата на училището в Железник обаче ще е готова да посрещне учениците ноември месец заради непредвидени проблеми. Но сградата е много сложна, тя е с два атриума, с открити, с полузакрити втория, самата изолация, самите вентилационни системи, които трябва да бъдат в тези помещения, имаше съответните проблеми. Пак подчертавам, няма да бъде възможно децата да започнат на 15 септември. Те ще открият учебната година в 13-то училище. Ремонтът в 58 градина също продължава, като очакванията са на 17 септември децата да се завърнат в нея без яслената група, тъй като се строи нова пристройка. А от тази учебна година други две училища ще бъдат ремонтирани. Втората група ремонтни дейности са за училище Иван Вазов и за 9-то училище. Двете училища са пребазирани. Иван Вазов в професионалната гимназия по електротехника, 9-то училище в професионалната гимназия по механотехника. Ремонтите в училищата и детските градини са по проект обновяване на образователната инфраструктура в община Стара Загора по оперативна програма Региони в растеж и са на стойност 15 милиона лева.